Здравейте, мили приятели! Днес се включвам от това прекрасно място, за да споделя с вас нещо много важно. Често ми пишете, че не може да задържите парите, които изкарвате. Или че не може да откриете вашата мисия, чрез която с лекота да изкарвате пари. Или че нямате пари. Ще ви открия една тайна, която често повтарям при констелациите, но явно още не сте я осъзнали. Имаме толкова пари и това е равно пропорционално на отношенията ни с татко и с мама, разбира се. Моля ви, приемете вашите родители такива, каквито са. Те са най-правилните родители за вас. Скоро ще обявя 7-дневен маратон, на който ще отработим отношенията ни с татко и мама. Ще има много практики, упражнения, медитации, констелации и домашни, разбира се. Приемете в сърцето си мама и татко. Дължим им уважение, почит и благодарност за живота. И не забравяйте, когато разговаряте с тях, да сте в позицията на дете. И вярвайте в чудеса. Чудесата са възможни. Обичам ви!